Берлин, 13 април. Срещни на живо световно известния актьор Самуел Финци и талантливите Алек Алексиев и Яна Титова. Чуй какъв е пътя към успеха според президента Росен Плевнелиев. Запознай се с пиар специалиста Максим Бехар и предприемача Христо Попов. Вдъхнови се от опита и знанията им. Ние от България Лонцио, заедно с водещи работодатели, ще ти докажем, че в България бъдеще има. Кариера и живот, защо в България? Тук имаш всичко. Регистрирай се безплатно на bulgarialoncio.com. Местата са ограничени.